То е. Само че е тази Макс 2 360 градусовата. И... Та да снима изцяло, нали знаеш как на Street View. Нека се накефим. Айде, караме внимателно и така. Айде след мен.
Поднесе ли? Изключи го и го включи отново, ако не тръгва. Сега го включи, изчакай и трябва да тръгне. Не го чух. Че задницата се е хлъзнала, поднесъл е. Да, добре. Всичко е наред, нали? Всичко е наред. Да. Продължаваме. Тук отстрани. Добре, давай. Караме внимателно. Здравейте! Една от най-високите точки, на която ще бъдем. Вижда се цялата Врачанска област. Сега тук ще имаме спускане и задната и предната да помага. Ма предната по-леко, нали, да не поднесе. Да, като при колело. Да. И така, чакай да видим сега да минем покрай хората.
Така, изчакваме малко. Добре. Как ти се виде? Идва. Бяхме горе. Оттам слязахме, да. Това е леко за загревка. После има и по-такива терени, малко по-трудни. Така ли? Да, така че сега само разгреваме. Как се... Да. Майко. Да, много се хлъзга. Хлъзга се, знам. Кълта си е така. Да. Продължаваме? Да. Хайде. Да. Има слънчеви очила. Ако искате. На каската. Не. Добре. То неговите са паднали леко, а затова се изсетих. А то... Това си ги сложа така. Мисъл, да. Че... Къде сте? Оп. Тук. Чакай само. Има един плъзгач. Чакай, хвана каската. Най-добре така, да не хръкне нещо. Добре. Е па тук. Не, е тук. Е този плъзгач, да. Надолу и нагоре. Сега може би трябва надолу. И бута с палец. Така, вижте неговата. Чакай да ти покажа. Хоп. Я само приближи. Тук е това. Нагоре и надолу. Да. Добре. Ако искаш по-леко, пусни това да не те удари нещо, нали, както казваш. Да, точно. Това. Буташ напред и... Да. Да, ма запарва. Добре, леко да влиза въздух. Така, да. Добре, продължаваме? Да. Айде. Така, до тук с загревката. Сега се почва да си караме. Добре. Има изкачвания, спускания, ще видите. Добре. Хайде.
Добре. Айде да се понакаляме. Айде. Айде. Браво! Още малко остана кълта. Поднася задницата. Да. Добре. Има кал, има! Какво? Има кал! Има, да. Там вече излизаме от тресавището. Мале. Ама добре се справяш, браво! Аз ли? Да! Благодаря. Не е до благодаря, аз казвам истината. Не за благодаря. Наистина си добре. Супер. Правя се. Айде! Да видим тази локва как ще я минем.
А. Оп. Заснех го. Почти сме излезли. Само... Оп, оп, оп. Имам някакво съмнение, че е включил на спортния режим. На спортния режим ли е? Не? Не е на спорт. Да. Аз не съм го питал. Добре. Иначе по-леко с гъста тогава, да не превърта задната гума. Аз мислих, че е на спортния. И лека спирачка, че и това също. Да. Това направо. Поне не е хладничко. Аз казах, че се нацапаме. Да. То само се пускаме. Не разбрах? Ти сигурно като държиш спирачката и като се клатиш и си го натиснал. Да, може би като с ръка. Да. Малко газа, да си мисля. Сега излизаме от кълта. Добре, че са ни хубав. Да. Когато сте готови, тръгваме. Добре. Хайде, тръгваме. Виждаш ли конете? Да. Тия са на човек са си, нали, негови. Да. Обаче долу в града, във Враца, има такива конски кюфтета, кебабчета. Те хората имат ресторант. Аха. И се ядат. Оле. Оле. Да. Да. Отглежда. Те си ги пуснали така свободно движение. Май са ги маркирали, нали, GPS или нещо такова, обаче в нашия Балкан поне няма мечки, вълци и такива неща, защото няма да ги има и конете в такъв случай. Да, всъщност да. Така че, как е? Добре, просто лъзгат. Лъзгаво, да. Нищо, сега продължаваме. По-нататък няма да има такива калищаци, но пък ще има по-трудно камъни и такива. Да. Когато сте готови, Окей. Готови сме. айде. Всичко наред ли е? Да. Добре.
Идва. Аз там, защото са такива като... Да, той поднася задницата, върви на където си иска. Да, Да. точно. Но пак да се не повтарям, се справяте добре. Супер. Аз радостен съм, че можете да карате, защото нали, този терен Там, в кълта, нали, едно е сухо лятото, друго е сега. Да. Защото вчера е валял, нали? Вчера сутринта си валее така сериозно. Да. И аз точно това си мислех, като идвате насам да не се откажете, че е мокро и кално. Но пък калното придава чар. По-забавно е, да? Да. Да. Добре, хайде. Тук има леко съвсем спускане, обаче има корени на дървета, така че по-бавничко, помагаме с краката, ако трябва отстрани. Добре. Спирачките и те така. Добре. Добре. Да. Когато си готов? А? Когато си готов? Добре. Айде. Здрасти. Браво. О, екстра, справете се.
Когато искате почивка, казвате. Добре. Да го изчакам и него само да кажа. Добре. Имаме спускане с камъни. Окей. Ще се внимава лекичко, нема зор, Да. внимава се с гъста и така. Да. И след като преминем това около километър някъде това разстояние, вече почва да е Приятно. леко кално, нали, защото Аха. си е кално. Да. Но пък няма да има такива сериозни някакви изкачвания, Да. спускания. Както казва един човек, да заслужите гледките, които ще видите, защото има какво да се види. Окей. Давай, караме леко и така.
Бе, вие сте екстра, бе. Това заради този участък плюс там кълта се води като среден, като трудност тур. Среден. В среден, нали? А в началото го беше обратното го карахме, от тук нагоре. Аха. През изкачване на камъните и такова беше по... Да. И прецених, че по-добре да е спускане, нали? Няма Да. толкова напрежение да ще даваш е газ, вече. да се целиш. Да. Стискай с крака мотората да отпуска ръцете. Да. Така право. И така, и сега караме, вече по-спокойно и леко. Супер. Окей. Но пък още не сме и на средата. Има, да, има верно. доста. Това е положението. Добре, хайде. Нали помните, през февруари месец имаше един кемпер, който беха убили хора в него? Аха, Петрохан. Да, Петрохан, и то се води Петрохан околчица, така го казват, нали? Аха. Некъде в този район е бил кемпера, като са го намерили. Тук. Верно ли? Да, само че не е дошъл от тук, къде идваме ние, ми е от по-лесното, което е пътя все едно. Ще го видите, ние по него ще се върнем. Но обаче е бил тук, може би, по тези трънки. Ма той много добре се е изкрил. А той е бил и по-проходим такъв, по-високо проходим. Не е като нормална си кола или Да. кемпер. И затова са успели да стигнат до тук. Поне това го видях от репортажа на BTV, защото аз не съм бил тук Да. тогава. Да. Но мисля, че във втори район е тук. Станало всичко. То средниша. Да ти кажа, ние сме на 10 на километра от колата. Мали. Така че доста е заветно такова, никой не може да намери. Да. И така. Добре. Хайде тогава, продължаваме.
Това е една от спирките ни да има гледка към съседно на Враца село. Там от другата страна е пътя за Леденика, за пещерата. Там се кара навътре. Ако сте ходили, сигурно ви е ясно. Но в планината сме си. Да, така е. Да направиш една снимка. Аз тези ръкавици, не. Добре, искаш и аз да направя, да ви снимам. Добре. Само, че ми дадете или в твоя телефон, или ти да извадиш твоя. Добре, можеш да вземеш. Тия ръкавици ми се отпускат постоянно. Така. Може би е добре като спирате да изключваме, да, въртиш наляво и то трябва да изключи. Да, е така. Та да не е такова случайно да се подаде газ нещо. Да. Така. Добре. Прав телефон или легнал? Или и двете? И двете, без значение. Добре. Точно така. И ако... Тези ръкавици моля да ги проверявам, разбира се. те ми си отпускат постоянно. Ако качвате некъде, може да ни тагнете нещо, да ни направите. Добре. Аз, защото съм чул какво говорят младежите, тагване, неща. Тагване, да. Не е нормално да се хлъзга там. Между другото... Задницата подава баяна. Добре. Това назадно ли е? Какво е? Не разбрах? Назадно ли е? Да, кое? Или не? Как назадно? Назадно предаване. Да, задното колело върти само. Винаги е така. И затова... Добре, ако сте готови, продължаваме, защото има още какво да се види немалко. Добре. Така. То сигурно сме наобратно. Да, само че не точно по същия път, а кръгово все едно. Така, въртиш ключа надесно, изчакваш и ти знаеш. Хайде. А това са най-високите отвесни скали на Балканския полуостров. Това са точно тук е прохода Врацата, нали, от Враца се минава към него. И организират разни олимпиади тук по катерене и... Да, то долу в подножието си правят лагери. Цяло лето са тук алпинисти. И... Или само България? От всекъде, не, то си има и състезания си такива, в смисъл между алпинистите си. И ги катерат, но пък наистина са нереални някакси. Да.
Наистина. Да ви кажа това, което вие виждате, много малък процент от врачаните са го виждали. Никой не идва тук, никой не прави нищо се не движат. Да. Не А, се занимава. Какво пропускат? Да, И така. така е. Добре, продължаваме. Да. До други неща, които са Ай, Да, има. добре. Виж, коза с яренца. Къде са две? Да. За да ги не плашим, ще минем така отдолу. Добре. А те ми изглеждат и като новородени. Може би не много отдавна. Да. Добър ден! Тия сега ли се появиха? Ама не го видехме. Ако го видя на връщане, ще му кажа, а иначе... Две? Да. И на мен се стоиха, че са току-що родени. Аха, не видехме никой, честно казано. Не, доскак ли и се връщаме? Да, и така. Айде, много здраве, ще се видим.
Добър ден. Почивка. 5 минути ще идем на там да видите. Като паднал и може да се чекне. Бе, на тебе ти е пусна. Да, ще ти го пускаш, ама... Може като си паднал и при тебе да се пусне. Може. Добре, трябва да тръгнем на другата страна. Хоп. Така. Добре. Еми, Готови си. хайде.
И понеже обиколката се казва по стъпките на Ботев, Ботевата чета са дошли от там, минали са от тук, даже там има знак такъв, че са минали, и са продължили към лобното му место, там където е убит. Ще стигнем и до там, но просто пътя им е минал от тук. Преди точно 150 години. Точно 150 става тази година. И то горе-долу май по това време, защото 2 юни е по нов стил. Стария стил е 20 и некой май. Горе-долу по това време. Да. И така. Добре, да отиваме към лобното место. Да видите. Хайде. Оп.
Ами сега ще оставим тук малко моторите и се качим пеша, за да стигнем до лобното място. Я да видим. Добре, добре. Калнички, добре. Това да не сме. Такъв момент оцелихте, такова време. Тък му беше валяло вчера. Иначе... Но пък готино. Браво! Не разбрах. Да питам само нещо. Слушам. До Пършевица с джипо тук, моля се, окей? Тегаво. Ще има много такова. Има такива Дупкино. участъци с камъни, които ти трябва сериозен джип. Ага, трябва да си офроуд, значи. Трябва да Пак си, да. Ясно, ясно. Вие от Пършевица ли? Не, обикаляме тук. Ясно, ясно. Вълчански. Добре, Мерси. добре. Чао! Чао.
отиваме надолу. Движиме се в десната част, защото е шосе. Има коли. Да. Така че внимаваме, не караме бързо и така. Ако искаш, слезте и е до това, да видите рампите, къде скачат с делтапланери. Тук скачат с делтапланери? Да, и с коли. С коли скачат? Един, да, с кола. Искаше да се убие. Какво? От тука, елате да видите. И аз с мотора заради камерата, да фане всичко. Това е едно от селата, които минахме на идване. Да. С колата какво? И с колата надолу. Да се самоубива, точно затова си е дошъл. Да. Ама беше оцелял. Оцелял. Оцелял, той е паднал някъде тук след това и Как е оцелял? оцелял. И не знам, беше остискал. Е бил остискал тогава. А това е пътя София-Враца. Да, Е долу. но ние дойдахме от магистралата. Откъде? От магистралата. Да, оттам сте минали, там е Мездра, е там, Да. по-големото и насам. Сте дошли. И те къде кацат с тия делтапланери? Там? Е там долу на полетата. Мале, как се засилват? Не, Подходим и вътре. засилват се, скачат и кръжат примерно половина-един час Майко, и слизат. Има всеки хора. опасно. Мен лично аз не бих. Но Ясно. не съм критерий. Нека си твърда земя под краката е по-добре. Да. Но пък и тук се вижда доста от България. Да. Виж, все едно сме навръх. Добре. Ако искате да идем там горе на кръста, ще се спрем там за малко. Виж си окаляното мотора. А, да. Окаляното. Отиваме там в подножието преди кръст, ще спрем за да ви кажа как да подходиме и Добре. се качваме. Добре.
Аз ще го направя пръв да ви покажа, но е важно тук, откъдето е асфалта, да може да се засилите нагоре. И е добре да се не спира, защото като спреш, задната гума почва да превърта и няма мърдане. Да. Затова само газ и никакво спиране. Добре. Ако искате, може да минете натам и тогава да заходите нагоре. В смисъл да не е по каманака. Да. И караш и е така. Аха, браво! Много добре, много добре. Спираме за 2 минути за снимки, за... Браво! Това е главното място. Тук се събират Където политиците повече на идват. 2 юни, да. Това е късно. Политиците? Политиците се събират. Идват, на 1 юни са във Враца, там е зарята, и на 2 юни вече идват тук са. Значи на 2 юни тук по цялата поляна отдолу и няма къде да хвърлиш. Няма къде да спреш, сигурно идва. И глава да хвърлиш. Да, там където бяхте на рамките има печат, яко. И така. Смехове или на шипка и на сред има. Сериозна работа. Защото има много народ. Да, знам. А и на 3 марта времето е малко по-гадно. Добре, да се качим до там. Усещате скорост, усещате самата машина. Изпредна ви абсолютно това, начинаеш такива да се чудиш газ къде да не даваш какво да кажеш. Даже аз гледам време назад и виждам близо и си викам да сте не поддържам някакво темпо такова за вас. Ама нали гледам пък и да не прекалявам. Малко на ръка, нали, да се махне.
Ние сме некъде си. Извадили рамо, какво правим? Трябва да видим път с това, намеса там нещо, не знам. Вода ли нагоре? Ако искате и тук да ви снимам на кръста. Отдолу ли да ви снимам или... Включи го на... Снимки и... Всичко има. Да. И емоции, кал. Кал има, кал. Кал има. Ти особено ти... Имам, да. Това всички, да. Това не е. Да, в случая няма как. Ония път. Но пък вие Като не знаете нали, какво е и караме. Да не са... Не може да се Да си спираме. не кажете, да, къде ще минем по-добре, не. Така че нищо не казваме и си караме. Така е, да. Добре, аз ще спусна пръв и ще ви чакам долу. И надолу пак може да се помагате с крака, в смисъл да се спирате, така че... Не, има зло, разбира се.
Браво! Е! Браво, много добре. А мен Да. това ще ми бъде въпроса, а децата, които са с родители как? Децата под 12 години и под 150 см не може. В смисъл, трябва да стигат така до земята. В смисъл, не може да са малки. Да. И с тази декларация, която подписахте вие за информирано съгласие, подписва го родителя, че нали, приема рисковете се едно Да. за това нещо. Има си да. Той си е малко... Страшно си е. За малко дете. Да, но има такива фенчета на по 13-14 години, които много ги кепи. Добре, айде караме нагоре.